Уважаеми българи, любопитни търсачи на знание, което истинско знание, което не може да намерите в интернет, с изключение страницата на UFO Disclosure България и в канала на YouTube. Днес имаме един много специален гост, Иван Карчев, от България. Ще говорим на български и той има много интересни неща, които да ни каже. Но хайде първо се представиш, кой си ти? Името ми вече го научиха зрителите. Иван Карчев се казвам и съм прекарал доста голяма част от живота си в Латинска Америка и още по-голяма част от живота си в търсене на истинската човешка същност. Защото още като 18 годишен имах преживявания, които, а и като дете, преживявания, които ми бяха отворили един прозорец, който ми показа, че всъщност вътре в нас има един ембрион на нещо много по-различно, много по-мощно, много по-свободно. Една съвсем друга същност е нашата човешка същност, а поради някаква причина сме да се превърни в нещо като бройлери в много урязан вид, както на възприятието ни за света, така и въобще за преживяването, качеството на живота и способностите ни. И това беше началото на едно търсене, което продължава. Което те отведе до Южна Америка? Какво ти отведе? Бих казал силата. Първият прозорец, който имах като дете, това беше някъде още 4-5 годишен, преди да съм започнал училище, определено. Имах някаква способност да виждам хората по един особен начин и да знам. Например, възрастта. На възраст самия аз съм бил, която още числата не са имали някакъв особен смисъл за мен, но виждам хората и нашите това го бяха открили. И по сбирки, такива, те големи купунджи бяха. Ме слагаха на масата на централно място. Ай, сега кажи, той е на колко години, оня на колко години. Нали, аз ги поглеждам. Хората за мен съвсем естествено казвам 41, 38, 25 и така нататък. Казвах някакви числа, които просто ми се появяваха. Даже не мога да кажа, някакси ги преживявах. И тая способност обаче я загубих, тъй като имах такъв случай, в който ме насилиха да казвам на едни хора възрастта, пък те имаха голяма разлика, бяха мъж и жена и всъщност жената беше доста по-възрастна. Те се притесниха и тая енергия, тая емоция аз я усетих и тогава си затворих тая способност, защото не исках, нали, да притеснявам хората, пък и аз самия почнах да чувствам това виждане като някаква странност, като нещо ненормално, али са всички други около мен нормални хора, аз виждам някакви други неща. Но това ми остави това чувство и после някакъв купнеж да си го възстановя, да мога отново така. И на 18 години пък видях една като перфокарта, която един вид някъде от друго място са ми сложили и това така трябва да протече живота ми по тая схема, изцяло механизирано. И тогава в мен настана един бунт, нали, и една детска мечта, такава визия, която имах за някаква райско място, някакви пътувания, нещо, което да е извън тази схема. И нещата така се подредиха фантастично, че след като завърших технически университет, взех си диплома за инженер. Между другото, докато учех в технически университет втора година, изцяло разбрах, че всъщност ме интересува много повече човека и неговите способности. И това, което в детството бях загубил или нещата, които бях се отворили за мене като една друга реалност за човека. И тогава даже отидох в Софийския университет и исках да се прехвърля философия и психология. Обаче декана ми каза, момче, довърши си инженерството, вземи си дипломата, пък винаги можеш да си учиш и другото паралелно, което го приех като съвет, завърших си инженерство, дипломирах се, обаче в момента, в който се дипломирах,
пък ми се отвори пътуване за Доминиканската република. Едни мои приятели бяха заминали там. Като заминаха, ми предложиха да отида при тях след време, за да работя заедно с тях в един техен проект. И аз го приех това нещо. И всъщност заминах за Доминиканската република. Едновременно с това бях чел книги на Карлос Кастанеда, бях така много заинтересован от разкритията за различните способности и нива на възприятие, които могат да се открият за човека, които то описва в книгите си. Окей. Нека да кажем добър вечер. Вече имаме 6 човека, които са на линия. О, 9! И специално добър вечер на най-смелите, Захаринка и Николай Добрев, които се пристрашиха и писаха нещо в чата. А освен това, ще имате възможност да задавате лично въпроси на Иван Карчев. Може да го правите тук в съобщенията, където са писали Николай и Захаринка. Понеже спомена Карлос Кастанеда, какво всъщност ти практикувал си някои от неговите знания на Дон Хуан? Да, аз съм изчел всички книги. Първата книга, която ми попадна, беше на български, Пътуване към Иксла, един приятел ми я подари и я прочетох и бях толкова впечатлен, че отидох в Народната библиотека и си направих копия от английските оригинали, които там ги имаше, защото друга книга не беше издадена в България по това време. Става просто още 80-те години. И ги изчетох, даже започна да превеждам на български някои от книгите, но английския ми не беше основен език. Аз се буквално научих английския, за да мога да прочета тия книги. Си дал сметка обаче, че това, което той пише, е доста сложно да бъде приложено, тъй като то е в много повествователна форма, не е изведено като една методика. Освен това, в първите книги, нали, които аз добре че прочетох, следващи, в които и статии от него, в които той каза, всъщност аз първите две книги, като ги писах, не бях много наясно какво става и бях много силно акцентирал върху ролята на тия растения, на преживяванията от тях. Пък Дон Хуан после ми каза, всъщност аз ги приложих на теб, тъй като ти беше много силно замразен и буквално по някакъв начин трябваше да те разтърсиме и да те извадиме от това състояние, за да станеш отворен за знанието. С един приятел от Стара Загора, извинявай, че те прекъсвам, Ангел се казва, той беше много запален едно време по тия книги и ми ги препоръча, аз почнах да чета също и се опитвах да практикувам, макар и да няма методика, аз пробвах някои неща и те стават. И всеки път, като се видим с този Ангел, с този приятел, той ме удря отзад в гърба, за да ми измести центъра на съзнанието. Защото, нали така, Дон Хуан е удрил Кастанеда, за да го премести от това състояние в друго състояние или от това съзнание в друго съзнание, за да види нещата, които са от другата страна. Окей, нека това да е достатъчно за сега за Карлос. То много неща могат да се кажете за това учение, да. Но всъщност ти си бил, нали, освен там, където си отишъл, за да свършиш този проект, всъщност ти си обиколил почти цяла Южна Америка. И всъщност мен повече ме интересува какво си научил, с кой си срещна в Перу и така, какво си научил там, какво си почувствал? Аз все пак би завършил с едно изречение за Карлос Кастанеда, понеже така остана малко, нали, нещата останаха в въздуха. Всъщност има много практични неща, които и аз съм практикувал. Те са свързани с това понятие безупречност в осъзнаване на действията, в рекапитулацията, казано на български, преглед на живота и други такива техники, които всъщност човек може да ги прилага в ежедневието си като незабележимо, като просто внимание
наблюдение, съобразен с определени принципи и правила на поведение, при което човек съхранява енергията си и развива така наречената лична сила. И смятам, че до голяма степен точно това натрупване на лична сила, което така тихичко, нали, практикувайки неща от Карлос Кастанеда, ми е дало възможност да реализирам следващите намерения. Това, той е принцип на възнамеряването, не борбата с грубата реалност, нали, и амбицията, а по-скоро употребата на намерение е нещо, което е един ключ, който съм получил от Карлос Кастанеда, и много от нещата всъщност съм реализирал чрез такова възнамеряване. Продължението за Латинска Америка. Всъщност, моят опит в занимания с различни практики е дълъг и той ме отведе до Латинска Америка втори път. Първото нещо, с което се занимавах, и може да се каже, че част от шаманизма, но то не е познато просто за това, което излиза публично. Това е всъщност айкидото. Айкидото е бойно изкуство, може да се каже, обаче то всъщност е духовен път, както самия негов основател го дефинира в края на живота си, в което цели да постигне to be one with the universe, както го пише в The Spirit of Aikido, една книга посветена на истинската същност на Айкидо, писана от сина на Морихея Уешива, който е всъщност основателя на Айкидо, и че неговия баща всъщност е бил дълбоко религиозен в корения японски, корената японска религия Шинто, която всъщност е шаманизъм, която е много сходна с вярване, знанията, не вярванията, всъщност това са знания, това е наука, за връзката с невидимия свят, която съществува и в Латинска Америка. Просто наименованията са други. Например, в Япония това, което се нарича Оками, или духа на планината, примерно Фуджи Оками, но Оками, това е също, което в Латинска Америка, например, хората в Андите го наричат Апу, духа на планината. Просто различни имена, но в същността си тези знания са еднакви. И това ми даде също една основа. Нещата, които Осенсей Морихей Уешива всъщност са шамански. Той е правил такива неща, които са свръхестествени за обикновения човек, нали, чисто материалистично погледнато. Но той ги е постигнал благодарение на тая промяна на своето съзнание и този шамански подход, който той е имал. След това се стигнах до един суфи майстор, който почна да ме учи, нали, така, заедно с други ученици, пак на такива техники, които всъщност много се смееше на разни йогийски и други практики, които аз очаквах, че те ще ми дадат. Каза един ден на една маса, ми каза, нали, аз така леко възмутен, че на мен само една-две практики са ми дали, пък на друг познат мой има 5-6, нали, с най-подробни описания. И той след това ме дръпна на масата и каза: гледай сега, ако двамата сте в една стая в клиника, в болница, и на теб ти дадат само две хапченца мънички, а на другия му напълнат цяла шепа с големи хапчета, кой мислиш, че е по-добре от двамата? За нас тия практики, казва, са като хапчета. Ние те лекуваме, нали, премахваме разни паразити, разни болесни състояния, нали, изчистваме душата с тях, а не са нещо, което човек трябва да превърне в фетиш и да се привързва и да брои колко практики са му дали на него и колко на другия. Това също беше много ценен опит. И след това през таоизма открих вътрешната алхимия в Китай, нали, чрез майстори, които така пак намерението ме свърза с тях, и които най-ценното, което ми дадоха, е едно обединяване на всичко научено преди това. Защото в днешно време света е пълен с всякакви системи, практики, авторски системи, къде стари практики, къде нови, всичко е една смес.
няма последователност, няма като едно време нали, човек да влезе в една традиция и да извърви един път, който си има някаква последователност, стъпки, ритъм и го води в една схема. В момента тая претовареност и информация до голяма степен прави това, че човек копне тук, копне так и фактически никъде нищо не пораства. Не е като градинария, който си гледа градината и който поддържа този ритъм природен, който дава резултат в края на краища. И аз бях стигнал до едно такова разпиляване. Не знаех много неща, много практики от само там. И таоизма ми даде това обединяващо ядро, което беше ценното при него, че това е една традиция, която е просъществува хиляди години и успяла да преживее даже културната революция в Китай, което е особено очудващо. И има и писмена традиция, която така до някъде е успяла да пренесе това ядро през времето, при всички тия превратности на съдбата. Но въпреки това, всеки носител нали, в днешно време си има, колкото и да е на високо ниво учителя, все пак си има и дефекти, има и неща, които една традиция стигнала до днешно време все пак не може да покрие абсолютно всичко. И в Латинска Америка, като ме заведе този път, първото беше Аржентина. Там всъщност продължава да се занимавам с даоски практики. Бях инструктор, координатор за Латинска Америка. Давах семинари по даоистките нейгун, вътрешна алхимия, на китайски всъщност се казва нейгун. И това ме отведе пък така. Имах някакви още от дете, както тая мечта първоначално за екзотика, която ме заведе до Доминиканската република, така бях чул музика от тандите и тя страшно много ме беше впечатлила. Тая вибрация някакси ми беше влязла направо в душата и като чуех тая музика, почвах да летя буквално съзнанието ми, отличаш някъде в някакви планини, някакви хора, фантастични места и усещах, че това е някъде между Перу, Еквадор, Боливия, някъде в този район. И в Аржентина внезапно се появи един перуанец на един от семинарите и се сприятелихме, оказа се, че е журналист и че много се интересува от съхраняване на традициите, от шаманизъм, от даоизъм. Много сходни интереси имаме и така един много сходен път. И човека ме покани в Перу да организираме там семинари и така заминах за Перу. И като отидох там, той каза, всъщност ние тук също имаме много интересни традиции и е хубаво, ако искаш да съдействаш в един проект, който е тия знания, които ги има вече и в даоизма, и в суфизма, и в други традиции. Той също се е запознал и контактува с майстори от Тибет. Дори са водили майстори от Тибет в андинските по тайни места, където все още има майстори автентични, свързани с традициите на андите и се оказва, че те се поглеждат в очите, въобще не могат да си общуват, тъй като езиците им са много различни, но буквално невербално са си общували. Той каза, като слязохме с тибетския майстор, той каза ми, те са лами, те са като нас. Общо взето сме побратими по дух и виждане и възприятие на света. И така се започна този проект, който е свързан с традицията на Андите и на Амазония. Тогава ме поканиха също да отида в Пукалпа 2016 година. Ходих, останах там известно време, запознах се с хора, с традиция, попих малко от джунглата, амазонските дебри. И сега след известен период, който си имах определени семейни задължения, не имам семейство все пак, не можех съвсем изцяло да изчезна в джунглите. Тази година, след COVID и всичко това, беше един период на акумулиране на намерения, бих казал, пак по Карлос Кастанеда, изпълнявайки заръките. Винаги има нужда от човек да озрее, да направи тая гестасион, нали, това
съзряване на плода на, на намерението, за да може да се реализира. И тази година пак нещата така хубаво се стиковаха. Там имаше революция, революцията мина, нещата се успокоиха, времето беше много благоприятно след Ел-Ниньо, се казва, един такъв от нашите климатични промени, нали, ефект, който се получава там, беше отминал. И всъщност заминах началото на август, вече едно дълго планирано пътуване, и изкарах почти един месец с майстори в Андите, от така наречената Насьон Керос, където ме инициираха на ниво Пако. Пако, това е прият ученик в определена традиция. Не, че съм станал висш шаман, но съм прият като човек, който се прецени, че е достатъчно сериозен и има правилно намерение, правилно отношение към традицията и може да бъде допуснат така да бъде обучаван. Като първата стъпка всъщност е пречистване. Окей, преди да продължим с този интересен твой разказ, пак да кажа здравейте на хората от България. Здравейте! Проявете смелост, ако имате въпроси, нещо, което ви интересува по темата, за която си говорим в момента, можете да пишете тук в съобщенията, а между другото, може да се включите по WhatsApp или Viber, чрез моя телефон. Ако имате такава платформа инсталирана във вашия умен телефон, това е плюс едно. Всъщност аз ще го напиша в съобщенията тук и оттам можете да видите, да се свържете с нас на живо. Ако ви затруднява писането, може да се обадите и да говорите. Здрасти, Ралица, също и на тебе. Само една секунда да напиша телефона за връзка. Упс. Така. Много ме радва, че има интерес към темата. Мисля, че в днешно време това допълва нашата перспектива за света и ни дава шанс да видим нещата и да се ориентираме по един много добър начин. В днешно време всички тия промени ни карат да преосъзнаем съществуването, съзнанието и така да преоценим тия традиции на корените народи, което всъщност е шаманизма и от който са произлезли всъщност. Изучаването на темата ми даде това, че всъщност йогата, даоските практики, много от японските бойни изкуства, изобщо много от знанията, които имаме и включително науките, които имаме в момента, всъщност са произлезли от тия древни знания, които са се разделили помежду си и са се разклонили. По този начин ние сме загубили това единство, а всъщност шаманизма е това, което обединява, това, което така напоследък много се говори, което квантовата физика и други така науки в най-високата си степен на развитие почват да се връщат към това, че всъщност знанието трябва да бъде интегрално. Интегрално, нали, смисъл всичко да не бъде разделено между хуманитарни, духовни такива, и много интердисциплинарни науки почват да се появяват точно за този процес на обединяване и синтез. До всяко е било анализ, нали, разпадане, раздробяване на все по-малки и по-малки специалности, които все по-тясно и ограничено разглеждат реалността. Почва един обратен процес на разширяване. Да. Какво на теб ти даде всичко това? Всъщност, нали, в този подкаст ние няма да говорим за извънземни, енелота, рептили и прочие. Ще говорим главно, всъщност всички тези неща, за които Иван говори до този момент, те са свързани с нашето съзнание, с
как да направим така, че вибрационно съзнанието ни да бъде, да работи на по-голяма, по-добра честота. И мои приятели, които много отдавна, нали, като казвам мои приятели, аз имам приятели от цял свят, но те са тези, които се занимават с уфология, с изучаване на нечовешкото съзнание при контакт от трети вид, лице в лице с един такъв вид, какво се случва. И преди да обърнем поглед към извънземието и към НЛО, всъщност много по-добре е да обърнем, вниманието вътре в себе си и да разберем кои сме ние и какво можем да направим с нашето съзнание. Така че аз наистина много ти благодаря за всичко това, което каза до момента. Може да продължиш с този разказ от Перу и твоите срещи с тези мъдрици от Андите. Всъщност темата за извънземните и въобще за други вид същества не е отделена. И всъщност това, което наричаме извънземни и това, което много често, нали, в научно-популярни предавания като принципно може да се разглежда пак от гледна точка на материалните, на материалното им присъствие, но може да се разглежда, шаманите не приемат, че материалната реалност е единствената реалност. Просто в наш съвременния човек е твърде много материализиран и той е като ослепял за много други възможности за възприятие. А всъщност около нас за един шаман има много други същества. Ние постоянно сме обиколени с тях. Те присъстват. Просто ние не можем да ги възприем, не можем да си взаимодействаме с тях. Въпреки че те влияят на живота ни, въпреки че има много такива взаимодействия и те някакси се регулират автоматично поради дълбоко вкоренените в нас, в нашето подсъзнание, в колективното ни подсъзнателно, вече изградени схеми на взаимодействие, които ние даже не си даваме сметка, че съществуват, но те са свързани с такова. Това са много ритуални дейности, които много традиции, които са запазили, те са минали и в момента много, нали, хората казват, да, това е може би е някакъв предразсъдък, останал нещо там от древността. Да, много такива неща има, ние дори не си даваме сметка, че всъщност много действията ни са такива ритуали, които са си всъщност шамански, но така, това е дълга тема. И разбира се, за да можем да надникнем и да видим тези неща, за които ти говориш, които са невидими за физическите ни очи, всъщност какво? Ти всъщност имаш идея да създадеш един проект, чрез който да се помогне на хората да разширят това съзнание. Кей, можеш ли да кажеш нещо за този проект и какво очакваш? Да, този проект възникна в Перу. Както казах, нали, моя приятел журналиста, който организираш събитията там, така, той има организация, която се нарича Алхимия интерна, вътрешна алхимия, и която е свързана точно с тия знания за човека, за дълбоката негова същност и разкриване на ни способности. Нали, алхимия, това всъщност е едно древно знание, което е изопачено така в неговото виждане, че това са някакви странни хора, които се опитват да превръщат олово в злато или там някакви такива неща. Всъщност това е много повърхностна такава и профанизирана форма на разбиране. Всъщност алхимията в нейната същност, това е вътрешна работа в човека. Тя съществува и в суфизма, съществува и в Индия, в индийските, йогийски традиции, съществува и в Тибет, тантрическите традиции и доста определено, може би най-изявено в Китай, нарича се Нейгон и е свързана с много от нещата, които ние познаваме като бойни изкуства, като различни практики китайски, дауиски. Така че всъщност това нещо го има по цял свят и
моите изследвания показват, че общия корен идва от шаманизма. Просто в различни части на света то се е развило и е добило различни форми на системи, на знания и така нататък. В Индия, в арабските страни, в Китай, в Южна Америка, в Северна Америка, навсякъде го има. Това са тия корени народи, са съхранили едни знания, които са от хиляди години и се предавали живо, като една жива традиция. Затова даже не са записвани, защото се смята, че истинският начин за предаване е от ученик на учител или от в семейството, нали, от баща на син, по кръвна връзка и така нататък. И всъщност проектът е за това тия знания да можем да ги съхраним, да издирваме автентичните носители, живите, тия живи традиции, които са достигнали до днешно време. Специално сме фокусирани в Перу и в Боливия, защото това е едно, това са две страни, в които тия традиции са най-съхранени все още. И има живи хора, които наистина тия способности, тия знания ги носят и ги съхраняват и ги предават, разбира се, в доста така, бих казал, секретен вид, тъй като 500 години преследване и унищожаване, нали, от, от както испанците са нахлули там, са създали една така атмосфера, че както суфи традициите, нали, суфи майсторите са били доста незабележими, скрити и поради преследванията пък в фанатизма в исляма. Това течение в един момент се е скрило под повърхността, така и навсякъде по света, общо взето, това се получава, че тия знания са малко трудно достъпни, тъй като и хората, които могат да ги възприемат, са ограничен брой поради нашата твърде материалистична настройка и затвореност, както Карлос Кастане е трябвало да го обработват дълго време, за да се отвори, да може да започне да попива и да разбира и да възприема нещата. Така и съвременният човек, за съжаление, имаме нужда от доста обеззаразяване, пречистване, дезинтоксикация, и за да можем да възприемаме нещата, но все пак проектът е в тая посока. И основно искаме да създадем две школи. Едната е андинска традиция и другата е амазонска традиция, като сме се свързали вече с антрополози, с учени. Има един кръг, който се води от един професор по философия от Централния университет в Перу, и е така интелектуален кръг, но той е свързан също и с много учители от Андите, с учители от Амазония. И всъщност целта е да намерим това, което е истинско, тъй като в днешно време туризма е довело това, че има паралелно един неошаманизъм, който се продава всякакви продукти, нали, под всякакви имена, много подправени. И хората всъщност ги купуват и това създава една огромна индустрия, нали, с милиони и милиарди долари, които просто си ги искат тия продукти и те наводняват пазара. И всъщност в днешно време, ако цъкаш в интернет, обикновено намираш точно тия туристически продукти, а не автентичните хора на знанието, които съхраняват истинската традиция. Ако някой има интерес към този проект, как може да се свържи с тебе? Ами, моя телефон, може да го сложим в чата, нямам нищо против, и моя Фейсбук. Може би ще е най-добре чрез Фейсбук. Аз ще споделя твоята Фейсбук страница с хората. Да, също съм в взаимодействие и за съвместен проект в България с фондация Амаро. Те също във Фейсбук и с тях правихме събития, свързани с Перу, с този проект Пътуване на силата, в която започнах така едно структурирано представяне на пътуването ми и нещата, които са в фокуса на интерес, дори да организираме пътувания в скоро време в
Перу, където хората да могат наживо да се свържат с места на силата, да се запознаят първо лице единствено число и с майстори, и с различни ритуали. И това нещо да върви, нали, като един проект във времето, където да се запознаваме и с многото слове, традиции, култура в Перу, но да правим връзка и с знанията, които ги имаме в България, тъй като ние в България също имаме много традиции, много неща, които са сходни и които просто трябва да си спомниме. Но понеже там връзката е по-жива, нали, моята теза е това, че ние можем да си спомним и нашите български традиции с помощта на това общо начало, то е общо човешко, и понеже там тия ключове са по-достъпни, можем после да декодираме и да възстановяваме това, което е в нашата потомствена памет, вече като българи, наследници на траки, на прабългари и така нататък. Света е твърде малък и по време на нашето запознанство се оказа, че имаме още приятел от Перу, Педро Фаворан. Можеш ли да разкажеш малко за вашето приятелство? Да, е, това пак е проява на силата. Той имаше много такива прояви, между другото, но това беше едно от другите неща. Ето, един човек, който аз срещам в Перу, пак благодарение на други познати, които ми казаха, една, в момента има една ферия, нали, едно изложение на книгите, и има няколко антрополози, които са много задълбочени, много истински разглеждат нещата, не ги разглеждат нещата от чисто западняшки начин, нали, където някакъв човек, нали, с високо самочувствие отива да разглежда някакви под микроскоп, някакви изостанали туземци и да пише някакви фантастични истории, нали, за да възбужда емоциите на публиката. А хора, които са чрез преживяване вътре в самата традиция, са се потопили, един вид са посветили живота си на подобна дейност, нали, да, тая традиция да изучат отвътре, да станат част от нея и да могат да я предават и да я споделят с повече хора. И всъщност Педро Фаворан, който е женен за индианка от племето Шипибо, е бил антрополог, който е завършил два престижни университета. Той е, майка му и баща му всъщност са аржентинци, но той е роден и живее и се счита за перуанец. Но е завършил антропология, завършил още едно друго образование, не си спомня точно какво, може би лингвистика. И в един момент каза, аз разбрах, че западният подход към изучаване на хуманните науки е абсолютно неадекватен и не мога да отида там и да гледам като външен човек и да си записвам някакви неща, нали, които аз въобще не разбирам всъщност какво правят тия хора, гледайки само повърхността на нещата. Трябва да се гмурна вътре и се оженва за жена Шипибо, и дялото, който е бил лечител шаман, всъщност го обучава по един техен традиционен начин, преминава целият така процес на обучение, който трае, не си спомням, 3 години, мисля, което включва фактически учелничество в джунглата с много строг режим на лишения, на пречиствания, на работа с различни растения на силата, докато стига до ниво Мерая, което е висше ниво на човек на знанието в тяхната традиция, и се връща и в момента преподава пак в университета, издава книги, жена му е пък е художник, която вгражда силата на техните дизайни кене, едни такива много интересни рисунки, които приличат на електронни схеми, и рисува картини, които всъщност тя влага сила и енергия в тях, подплатени от тяхната традиция, и всъщност и нейните способности като Онания Мерая, тъй като все пак като наследница на такова семейство, нали, в което е дядо е доста мощен шаман, е приела като енергетика. И с Педро се срещнахме и си говорихме, и той каза още изначално, като си
писахме, че ако става въпрос да водят туристи, за да ги напиваме с айласка, нали, че той не е съгласен от това. Но ако има хора, които наистина искат да се обучават, е отворен да създадеме школа, в която да се изучават реалната същност и реалните способности за влизане в контакт с невидимия свят, който се нарича в Шипибо традицията Хакон Нете. Хакон Нете, това е той е невидим свят, в който присъстват и извънземните, присъстват духовете на... Всъщност за шаманите всичко е живо. Ние живеем в една абсолютно жива реалност. Целият космос е жив и когато тая способност за връзка с Хакон Нете се отвори, тогава ние почваме да си общуваме и да можем да получаваме от него неща, които за обикновения човек са немислими. Както ми каза един човек от традицията в Андите, това вече е друга традиция, в която не се използват растения на силата, те са горе в планината и си общуват с Апу, духовете на планините. Той ми каза, нашите предци са могли да си говорят с камъните, с скалите, с техните същности, духовната същност, която структурира материята до такова ниво, както днешния инженер по генно инженерство може да кажем си говори с гените, грубо казано, но това е едно насилствено говорене. При тях искането на разрешението и влизането в един приятелски контакт, при което тая одухотворена, одушевена материя, тя почва да взаимодейства с тях на съвсем друго немислимо за нас ниво и казват, те тогава са казвали на камъните как да се оформят чрез силата на съзнанието си, тия камъни са се оформили, са си заставали на мястото и затова в Перу ние виждаме едни мегалитни конструкции, които дори в най-съвременната технология, която имаме строителна в момента, са немислими за изпълнение с тая прецизност, която те са ги изпълнявали и с то обем за времето, което са построени, е немислимо с най-съвременната технология в момента. Така че всъщност техните технологии може да се каже, че са били базирани пак на тая връзка с невидимия свят, на тия способности на човека естествени, които ние сме ги загубили, но те все пак лежат някъде дълбоко в нас и чакат да бъдат събудени и възстановени. Те са имали човешка технология. Просто самия човек е бил микроскопа, бил е машината, а деградацията ни е довела до това, че ние трябва да използваме все повече някакви патерици. Нали, машините всъщност се явяват като някакви патерици. Дали ще бъде отрязана ръка, на която ще сложиш някаква приставка, за да върши работа, или на нашите сетива някакви допълнителни приставки, за да вършат. Ние хора са и до ден днес са храни тая способност човека, самия човек да стане микроскопа, самия човек да стане с телескопа и да отиде там на Марс или да отиде на друга планета и да се срещне с извънземните в първо лице единствено число, но на друга вибрационна частота на съзнанието, която не е тая плътна материална, в която ние сме усъкътени и сме останали да живееме само в една тясна такава частотна лента с... много ограничен начин на възприемане на реалността. Това е много интересно и вече пристигна първия въпрос към тебе от Мариан Атанасов. Той пита, дали си чел книгите на Хосе Хуан Бенитес и най-вече Операция Троянски кон. Чул ли си за тая книга и за този автор? Хосе Хуан Бенитес... Изчел съм доста, но на него, честно казано, не съм попадал, но благодаря за сведението. Така бих го записал, даже не знам как да вляза обаче в чата. Тук има чатяр, чат обаче не ми излизат въпросите на мен лично, не знам. А може би защото аз съм админ и само аз ги виждам. Добре. Даже бих си записал, мисля, че съм чувал автора, но не съм, честно казано, не съм попадал на него. По-късно след нашия разговор мога да направя връзка между тебе и човека, който зададе този въпрос. Ако ти е интересно. Бенитес, той не е ли такъв...
видеопродукция, има документални филми. Не мога да кажа каквото и да е, освен Мариан, може би знае повече. Гледал съм документални филми на Бенитес, същата, но не си спомням точно как му беше първото име, може би е същия. Наистина много интересни и много, много така отворено съзнание има той човек, поне документалиста, който аз съм гледал. Да. Окей, и сега нека да те върна малко пак в Перу, оставаме в Перу. Обаче, хайде да отиваме до Арамо Муро. Ти си бил Арамо там? Арамо Муро, да, бил съм там и това е едно много интересно място. Това е, нали, това, което и по туристическите справочници навсякъде така е огласено, че това е един портал, който и историята, нали, която се разказва за него, че всъщност е един от последните шамани, старши, висши свещеници от инките, са пренесли един специален артефакт, свързан с бога Слънце. И той човек, нали, просто е влязал вътре през тая врата, изчезнал. Аз лично не съм влизал, не съм, бил съм там, стоях, мястото е изключително мощно, то е впечатляващо и като пейзаж, близо е до езерото Титикака, енергията на езерото Титикака, между другото, един мой познат антрополог, който работи в, той е перуанец, но работи в Боливия, ми каза: Иване, иди даже потопи си краката, общувай си, аз съм имал много интересни видения, той по негов научен метод, така, нали, в кавички казано, защото това не, някакси съвременната наука все още не го приема, но той каза: аз мога да си общувам с и смятам, че в езерото Титикака водата е поела информация, която се съхранява от хиляди години, която носи много знания от древните цивилизации. Те са много слоеве древни цивилизации. Това е уникално. Изобщо Перу, Боливия са уникални страни, в които има толкова много слоеве. И, мисля, че са повече от 12 различни цивилизации. Ние знаем за инките, но инките са само последните 100 години. А преди това има още 10-12 други цивилизации, които също са били много високо развити и са имали изключителни способности. Да споменеме само Наска, които, нали, ни е много добре познато от линиите Наска, които впечатляват така и развихилят какви ли не е въображения на хората, нали, и всъщност показват една връзка с космоса и с други цивилизации. Тиуанако, което също е доста популярно, но такива има много и все още даже не са открити, защото антрополози и археолози, които работят в Амазония, ми казват: да, там по планините и по пустинята много лесно се откриват обектите, ти археологическите, но всъщност много археологически обекти напоследък се откриват и в амазонската джунгла, което показва даже по-стара датировка и показват подобно развитие, както тук от Месопотамия е тръгнала цивилизационната, нали, схема на човечеството, там от Амазония е тръгнала, тъй като там е по-плодородно и благоприятно за развитие като територия. Така че всъщност е много заредено като енергетика това място на портата Арамо Муро. И много други традиции също показват такива портали за влизане в други реалности. В шаманските традиции има такива места, обикновено те са свързани с или с извори на реки, или с пещери, или в някакви такива изкопи. Има едно такова светилище, което е подобно на Арамо Муро, не е далече от там, където има дупка, която е вертикално надолу в земята, докато Арамо Муро е разположено хоризонтално. Там влизаш като в нормална порта и според някои
предания, това се активира чрез влизане в специално състояние на съзнанието, чрез танц, чрез транс, който човек може да отключи тая порта, да влезе там дори физически, чрез определени звуци, чрез определена вътрешна настройка. Тоест, ние сме едни същества, които сме квантови всъщност, но се възприемаме като частица, а всъщност нашето съзнание може да бъде и частица, и вълна. А най-добре е да можем да бъдем едновременно частица и вълна, т.е. той е новия етап, който преживяваме в момента. Ние до сега, първо вълна, това е шаманизма, сега сме влезли в тотално технократско материалистичния етап, който е превръщане на съзнанието ни в частица, но сега сме следващия етап, в който тия двете неща трябва да ги съчетаеме, лявото и дясното полукълбо да ги събереме и да се получи едно цялостно човешко същество. И всъщност това е ние, идеята не е да отричаме едната история или другата, а тия двете неща да ги обединиме и фактически знанията, тия древни знания, да можем да минем през портала на Арамо Муро. И аз съм сигурен, че има хора, които все още пазят традицията и знаят какво има там, защо се влиза, но винаги тия хора, те имат много голямо уважение и знаят също, че тия неща не са детска играчка, не са нещо като дискотечно преживяване, с което може човек да си играе. И както ми каза един човек, който така доста там се е западен човек в Амазония, който отишъл там експериментално като младеж, хипи, да пробва това, да пробва онова, ама да, каза, като се отвори виждане, аз полудявах, каза. Нали, на мен наистина ми се отвориха тия други светове, но аз лягам да спа и за мен почва киното и не мога да спра. И при това ми се явяват неща, които са страшни, които постоянно живеех под един страх, докато се е наложил след това години наред да го лекуват, за да го спасят, нали, от тия способности, да си влезе в нормалност, така че към това не може да се подхожда безотговорно, лековато и като сядрената енергия. Колкото по-големи са способностите, колкото по-нависоко ниво отива човек, това също и суфи майстора ми го подчерта много, каза Иване, колкото на по-високо ниво се издига човек, толкова по-малко движение, толкова по-прецизен трябва да бъде даже в възнамеряване, защото твоята сила е толкова голяма, че ти възнамерявайки едно нещо, то почва да се материализира. И ако то е грешно, то едно, че ще навредиш на други хора, всъщност в края на краищата целият удар ще го поемеш отново ти, и той го демонстрира това с това, че беше получил инфаркт, нали, имаше пейсмейкър на сърцето, и аз казвам, как може един майстор, нали, на 80 години, суфи и така нататък, да има пейсмейкър. Ми каза, това си го нанесох сам с едно малко движение. Дец каза, обикновеният човек не носи такава отговорност, може големи порази да прави, но неговата сила е малка и въздействието в реалността около него, нали, отговорността е много по-малка, затова и наказанието или корекцията е много по-малка. Колкото си на по-високо ниво, толкова по-отговорно трябва да подхождаш. И затова и тия традиции се пазят от такова лековато и безотговорно отношение, като ползването и като туристическа атракция единствено. Въпреки че всъщност туризма също не е лошо нещо, когато човек отиде там като с уважение и искрено отношение да опознае, да научи нещо, да преживее, да попие енергията на място, която самото престояване там, дори в момента да не почувства нещо, то остава, тая енергия остава в него като една връзка с неговото подсъзнание и почва да работи може би месеци по-късно. Да. Аз някой път сънувам тия преживявания там, някакси ми идват и полек-полек нещо вътре почва да се размразява, някакви връзки в подсъзнанието почват да се реализират, така че процесът не е линейен и не е
в тая логика, която ние сме научени, нали, от училище, че взимаш хапчето и ти минава главоболието и така нататък след 5 минути, а всъщност са едни връзки в един съвсем друг обем на реалност, на здраве. Благодаря. Всъщност стават 5 минути, т.е. 4 минути. Нека да ги оставим за въпроси на нашите любопитни, ученолюбиви, търсачи, зрители и така нататък. Имате думата, скъпи мои. 14 човека се в момента гледат мълчаливо. 9 са харесали това, за което си говорим, т.е. това, което ти казваш. Аз обичам да слушам. Така че, ако имате въпроси за всичко това, което до момента се изговори, можете да пишете съобщение или както вече поснах един телефонен номер в WhatsApp и Viber, може да се обадите. Докато се чуете какво да питате, аз искам да попитам Иван. Този проект, който така ли иначе ще се осъществи в близко бъдеще, какво може да донесе на хората, които евентуално ще дойдат да бъдат обучавани? Като начало... Ако може кратък отговор, защото пристигне друг въпрос. На първо място им дава самопознание. Това самопознание, че всъщност човек има съвсем друга същност и възможности и достъп до една автентична, не туристическо атракционен контакт с традициите и съзнанията и практиките, ритуалите и всичко това. За съжаление, в днешно време това, което, както казах, е популярно, то е подплатено от туристическата масова индустрия и се пишат книги, които се кълнат хората, че всичко е автентично, правят се ритуали, водят се хората, нали? Но за съжаление 90% от това е просто финансирано от туристическата индустрия и е далече от истината. То дава някакви дискотечни преживявания, така като спа процедура, която за момент да се екзалтираш, пиеш там айласка, имаш някакви видения, след това марш вкъщи и си продължаваш по същия начин. Докато нашата идея е това да бъде реална трансформираща и отваряща истинските способности на човека школа. И постепенно това ще стане постепенно, нали, един процес на обучение, който даже в тая сесия вече започна. Окей, благодаря. Въпрос от Филип. Когато сънищата стават реалност, как бихте коментирали? Сънищата ставащи реалност, мисъл, нещо, което човек сънува и след това го получава като преживяване в живота. С такъв смисъл го тълкувам. Това е съвсем реален начин на действие. Това е включване на намерението чрез това вътрешна връзка между твоята по-дълбока същност, бих казал твоя дух, твоята душа и съзнанието. Понеже в сънищата тая връзка е по-лесна, има по-малко препятствия и това е много ценно състояние. Това е до известна степен едно от нещата, които шаманите се стремят да постигнат в своето обучение. Така че... Филип също пита, казва, при дълбок сън се събуждам, но в друга реалност. Много често виждам фигури, сенки, но това се случва много бързо и след това се събуждам. Нека да ги запомня. Окей. Хасан. В момента това състояние ми се отключи, между другото, доста интензивно. В Доминиканската република се разболях от денге. Денге е една болест, която се пренася от комари с вирус и дигах някакви страшни температури и спадах в такива халюцинационни състояния. Всъщност те не са халюцинация, това са точно промени на състоянието на съзнанието, покрито влизах в такива други реалности. Даже само беше необходимо да си затворя очите и вече
бях в мисъл, отваряше портали такива. Нормално е, но това, нали, просто за различните хора имат различни способности. Това е много добре. Значи човек е, така, има близост неговото съзнание до така отвореност на съзнанието за контакт. Окей. Хубаво е да си ги спомня. От спомнянето създава настройка на съзнанието. Ние сме като един телевизионен приемник, да кажем грубо, съвсем грубо. Да. И когато ти превключваш, обикновен човек има застопорен превключвател на каналите. Само един канал и това е. За него няма друга опция. Но това, че при него това нещо преминава към друг канал, това означава, че неговото съзнание вече до известна степен е подготвено за опознаване, даден му е достъп до тия други възприятия, значи не са съвсем закърнели сетивата и начина на тренировка практически е спомняне, т.е. фиксиране на тая нова частота чрез спомняне, даже записване на тия неща, за да се усили тая способност. Това е тренировката. Окей, въпрос от Мюмин. Дон Хуан казва, че смъртта ни дебне винаги отляво. Какво мислите по въпроса? Ами, дали отляво или отдясно, да ви кажа, това не е толкова съществено, но важното е да осъзнаваме, че смъртта винаги ни дебне. И аз това нещо взех да го преживявам последните 2-3 години буквално така с кожата си. И това е много отрезвяващо. Това е начина, по който ние почваме да поемем отговорност. Ако ти утре ще умреш, не знаеш дали ще живееш повече, изцяло днешния ден ти става истинския ден, тук и сега. Това е начина, по който ние да дойдем в тук и сега и по който нашето съзнание да започне реално да функционира в присъствие, не в илюзорните образи, които ума ни твори, нали, нашето его ни представя и така нататък. Истински стойностните неща идват тогава, когато ние почнем да уважаваме времето и живота си. Да. Тук има отново коментари и въпроси. Аз предлагам да, след като споделя Facebook страницата на Иван Карчев, ще можете да свържете с него и всички тези допълнителни въпроси, които наистина са много интересни, можете да отворите една лична дискусия с него. Хасан пита, какво ви е мнението за вътрешната земя, за Агарта, ако си чувал? Чувал съм. Не съм ходил там още. Но имайте в предвид, че много от нещата... Пак казвам, в днешно време нашето съзнание е прекалено материализирано. Ние възприемаме нещата много буквално и материално. Ние смятаме, че това нещо е тук, в тая материална реалност. Всъщност ние живеем в един многомерен свят и това е света на шамана. Всъщност той не е тримерен, той е многомерен. И такива неща те съществуват. Аз гледах в музеите в Перу различни фигури, различни рисунки, които се чудат, абе, такива животни, къде са живели, са търсят ги там, нали, дракони. А всъщност това са същества от другите светове, в които шамана влиза, той ги вижда, той се запознава с тях, общува се с тях и това, което се рисува, всъщност то е от тая връзка в този многомерен свят. Те тия неща живеят заедно с нас, просто като телевизионните вълни на друга частота. Това не означава, че те не съществуват, това означава просто, че ние не можем да ги възприемаме. Така че за мен въпроса дали това не съществува или не, не е въпрос, а въпросът е на каква частотна лента на съзнанието ние можем да го възприемаме или не. Окей. Последно време, поне моите наблюдения са такива от хора, които са писали в Facebook страницата UFO Disclosure България, хората почват да виждат периодично едни и същи числа. И сега, това, сега ми го напомня отново Филип. Той казва, че често вижда 1, 2, 3, 2, 4, 5 и постоянно.
нали, с някакви такива конфигурации от числа. Смяташ, това е вече мой въпрос. Смяташ ли, че това е пак начин, по който те не дават някакъв знак и се опитват да привлечат вниманието ни и съзнанието ни? Определено. И това нещо, дори нали, повечето хора, гледам, разбрах, че са чели на Карлос Кастанеда, това са поличбите, това е начина, по който живата реалност си общува с нас. Различни случайни съвпадения на събития, такива отваряне на възможности и това са знаци, които ни показват нещо, но тяхното тълкуване обаче е много индивидуално и е трудно. И на мен постоянно ми се появяват такива неща, нали, някакви съвпадения. Виждам един и същи човек три пъти на 37 различни места или срещам някакъв човек в чужбина, който един път съм го срещнал в Доминиканската република и след това го срещнал на площада някакъв град в Патагония, същия човек, нали. Да. Това е вероятността, нали, в тая вселена да сме на едно и също място, на такова разстояние да съвпаднем. Нали. Е, такива едни срещи от трети и четвърти вид, определено са знаци, и те обаче отговорността е на самия човек да почне да ги разчита и да ги разбира. Няма как те да бъдат. И числата също, техния смисъл, сакрален смисъл, е в този случай може би е подканване за Филип ли се казваше? Да. Да се позадълбочи малко в свещената аритметика и в числата. И една съвсем мъничко относно тези числа. Аз имах продължение на около един месец преди години. Постоянно като погледна часовника ми показваше 11.11 или 10.10. Със сигурност това не е случайност. Но както и да е, последен въпрос към тебе от Захаринка. Тя пита, възможно ли е да живеем едновременно в няколко свята? То така или иначе се случва. Въпросът е дали можем да възприемаме едновременно нашето съществуване в няколко свята. Според мен това е правилният въпрос, тъй като ние сме многомерни същества и ние така или иначе живеем в тия няколко свята. И това, което с Педро Фаварон, например, сме си говорили за начина, по който той лекува и който Мерая, шаманите от Амазония лекуват, е, че те отварят виждането си за тая многомерност на пациента и виждат тая многомерност къде е реалният проблем и могат да разрешат нелечимите болести, които за обикновената медицина, чисто материално разглеждайки, са нелечими, тъй като те нямат многомерния подход, който лечителя шаман има. Така че, а всъщност това показва, че пациента, въпреки че не възприема многомерността, той си живее в нея и си ги носи тия болести там в някои от неговите измерения. Много ти благодаря. И наистина последен въпрос и нещо като коментар, защото времето напредна доста, вече сме 9 минути над 1 час разговори. Но пък в същото време аз съм много щастлив, че към края на всичко това, което се беше изговорило, хората започнаха да бъдат активни, да питат и да коментират и да задават въпроси. Отново този коментар или въпрос е от Хасан. Той казва, какво е мнението му за прераждането на душата? Бил съм в лека хипноза и съм се пренасел в предишен мой живот. Това как е свързано с паралелна реалност или с предишен живот? Първо да кажем, че една от тия нашата многомерност означава също, че това физическа материализация, която ние живеем в момента, това е само една малка фракция от нашето съществуване, да го кажем. И това нещо е видно в всичките традиции. Нали? Само в нашата последна цивилизация това нещо е загубено, като знаем, че всъщност човека е
Краен само във физическата му същност, но е безкраен в неговата духовна същност. Така че прераждането е само прераждане на влизане в материалната, плътната материална фракция. И понеже, нали, както казах преди, ние, нашето съзнание е и вълна, и частица, в момента на смъртта ние частицата се загубва, остава само вълната, но не преставаме да съществуваме. Защото тази вълна в някакъв момент пак влиза в състояние на частица и тогава се материализираме, както всъщност става с електроните. Нали? Там квантовата физика казва, да, ама електрона се появява тук, там, нали, от частица се превръща в вълна и всъщност постоянно има едни такива трансмутации, както и след това са елементарните частици. Нали? Ту е квант, ту е частица. Така и ние ту сме квант, ту сме частица. Когато сме частици, се материализираме, това може да се каже, че са преражданията, изразени по един малко по-модерен начин. Какво можем да кажем за край на днешния хубав разговор? Ами, мога да пожелая на всички този разговор да им е разширил съзнанието, да им е дал едно разбиране за нашата по-голяма реалност като човешки същества, че всъщност има много повече, което да научиме за себе си. И това себепознание всъщност е най-ценното, което можем да направим в тая си материална реализация. Все повече да разкриваме нашата магическа същност. И също така бих се радвал много да са разбрали и да подкрепят проекта, който е така в сърцевината на сърцето и душата ми за моето бъдеще, нали, да, това да бъде фокуса на усилията ми, тъй като виждам това като най-големия смисъл в живота на този етап. Това беше първия... Много благодаря също на Иван за това, че създаде тая прекрасна възможност да си общуваме, както за мен да споделя, така и вие да можете да зададете въпросите, и с най-голямо удоволствие, ако има нова среща, бих участвал отново, за да продължиме разговор. Точно това ще я да кажа, че това е първата, но не е последната ни среща, защото въпросите продължават и идват, но съжаление в момента няма време. Аз ще споделя твоята страница във Facebook, така че всеки, който желая, може да се свържи с тебе, съответно пък ако ти желаеш, можеш да споделиш твоя телефонен номер. Благодаря още веднъж за твоето участие. Благодаря на всички тези готини хора, които писаха, които гледаха мълчаливо. Надявам се следващия път да бъдат повече активни. Ето и на Елица. Благодаря и на нея. И весела нова година, повече здраве, повече късмет и успех със съзнанието ни и вътрешното ни аз, откриването на вътрешното ни аз. Дочуване на всички! Дочуване, всичко най-добро, весели празници от мен!